Така. Тук. Това. Така. Отваряме. Microsoft Windows 95. Най-стария Windows. Всеки го знае. Да, всеки. Горе-долу. Всички. Аз съм на друг Windows. Аз съм на Windows 11, ама има и ролеплей. Да, ролеплей. Да, не мога да говоря. Всеки го знае и не всеки не го знае. Така, и чакаме да зареди. Ще би бипка малко. Така че не ви се иска. Така, зарежда. Не трябва да пипам нищо, защото това е секретно. Много би бипка. Ако изключиш, т.е. шатдаунеш, ако натискаш нещо и той ще би бипка и беше ме стреснал при първия опит. Затова ще отворим Inbox. Дето Microsoft Mail. Окей. Мегабайт. Ехо. О! Source coming. Insert disk. Please insert the disk. Tablet Windows 95 disk 6 and then click OK. Като ме накарваш да кликна OK, няма как да не кликна. Кликам. Copying files. OK. Details, browser, комиска. Махай го. Да, ето тук има неща. Някакви, аз не ги знам. Аз този компютър все още не ги знам. Това е Run, не го знам. Това е Help. Това е Find. Taskbar. Readme. Кой е това? Нищо ще направи. Не знам. Аксесуари. Ноутбук. Онлайн Registration. System Tools. Ноутбук. Сега да не ми отвори... отвори ми ноутбук. Какво ще напишем? Sub and like please Windows 95. И като цяло затваряме ноутбук. The text in the united files has changed. You want to save character. Yes, сейвай го. Трябва да създам сайт. Трябва да създам папка. Моя компютър ще е хубаво ли да го запазя? Давай, сейв. Не ми пука. Десктоп. Какво искаш, бе? Натискам сейв. Exit. Така хора бъгна, така че нещо му стана и ми е странно. Натискам Save the
Мога ли сега да изляза? Не. Не. Какво искаш от мене? Натискам сейф. Да, на десктопа го пускай. На кой десктоп? My Computer Windows Desktop. Всичките са много секретни, така че... Защо не мога да го махна? Канкел. No. Благодаря ти. Пусна малко свобода. Инбокс не знам какво е, но не знам защо няма игри. Защо ли няма игри? Help. О, това Help съм го отварял. Еди видео. Не съм го. Какво се иска? Дисплей. Да. Нищо особено, най-нормален така игра. Така че много ви благодаря.